И здравейте на всички, днес се намираме пред Техномаркет на Цариградско шосе, защото започва учебната година и трябва да се снабдим с много готини неща. Ела да ви покажа. Търсим някаква готина чанта. Трябва ни нещо за проекти, нещо бързо. Взимаме го. Абе, оглеждам се и за нов телефон. Взимаме и това. Продължаваме. Супер. Така като гледам, ще ни трябва количка. Оп, перфектно. Добре. Много неща се очертава да взимаме. Все пак е back to school. Ще ни трябва една мишка към новата конфигурация. И ни слушалки. Супер. Вижте сега, понякога имаме нужда и от това. Децата знаете как е. Взимаме един PlayStation и продължаваме. Айде. Добър ден. И да не забравяме най-важното. Благодаря ви много. Чао, чао. Добър ден. Излизам от Техномаркет и влизам в метрото. Айде, че закъснявам за училище. Бързо! Техномаркет и тяхната кампания за Back to School се грижат децата на път за училище и в класната стая. Така че започва учебната година.